28 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 44%. Атмосферното налягане е 1018 хектопаскала, което е по-ниско от средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня времето ще бъде предимно слънчево и спокойно, валежи не се очакват. Вятърът ще е слаб от северо-запад, максималната температура днес ще бъде 31 градуса.